Нещо. Колко човека? Карията. Динозавър, да? А, може с време. Динозавър. Сега ще видим по мами свободен и къде има места с Не знам как ще изглежда, но са малко по-добри. I don't know if I'm doing it. Айде сега. Сигурно, не знам. Тази има си. Не знам, всички монети са ми вкъщи. Забравих да си ги взема. Тоест, не са вкъщи, а са ми в раницата. И защо ме снимаш за Бога? Ще ядеш ли скарит, бе? Да, бе. Да, бе, да, не знам. Без това си се отсветил като фламинго вече. Оп, то ясно се отсветил като фламинго. Да. Чакай, я си дай пръст. Пудел и пудел, виж какви са. Пудел и пудел, магазина Пудел. Магазина Пудел и Пудел. Папата му стърчи, това е под водата. Да. Перфекто. Мамо, сега имам предизвикателство. Може да видим Така знаеш какъв папагал не си. Хайде да ги видим те папагали, да ги разгледаме. Ела да минем и до ретро.
да видим ретрофото, какви дрехи имала. Само да погледам. Отиваш там, отиваш там. Папагали? Бяхме на театъра, обаче 15 минути. Да видим папагайчето като Янко. Вижте, зеления и червения, Аз толкова искам красиви. бял, искам то белия. Зеления и червения са много яки и искам да белия. Виж, има и малък папагал. Добре, ако искаш, ще го се обада на чу. Аз не вярвам на никой. Мами. Ама Кришава, кой ми се пълниш, бе? Да, бе. Казвам ти нещо, бе. Нещо бе, човек. Това е крещи. На главата. На папагалите, на голямо поста. Аз иначе искам два папагала да се снимам. Това сега приятното с каридите. Да, да. Добър ден! Колко струват тези красиви скаритки да си купим от тях? Моля? От скаритките искаме да... Една чаша. Една чашка, да. 7 лева. Така мама ясно ни да извада парички. Две години обикаляме да ви търсиме, преди бяхме взимали. Точна работа, знам, много хора ме търсят. Да. На работа сме. Може ли да се снимаш? Може. Ти как се казваш? Матей. Благодаря много, страхотно. Ето ги парички. Анче, гледай каква красота, мамо. А ти ли ги ловиш? Аз ги говоря. А как са сготвени? Само с варение ли е С това? паре, с сол. С сол. Да. Като малки рачета, както... На пара, се- само на пара. Само на пара. Като ги сплакват, скарат снага го. Да. И 10 минути, като се парат, като малко колко. Че така беше. Много вкусно. Това ми е... Това в заведение не мога да видя. Това ми е специалитета тук, като дойда, това ми е спомена тук от Южното море. А къде ги върташ? Къде ги намираш? Зопа вчера море въртим. Ама с лодка ли си? С лодка. И това по-навътре се паща. Навътре, защото е толкова време, сега го няма на берег. А, Както ние търсят всякъде, той търсят всякъде. заповядай, мамо. Айде да ти е сладко, пиле. Благодаря, ма. Да ги гледаш. Виж, има и раци. Те са чило. Аз съм взимала от тебе чиро, съм си носила в София. Много хубаво. А ти как го приготвиш чироса после? Сгряваш го на тиган ли малко или после оцет да му сложиш за яде? Че слага го прави. Да. Само малко го така го завършат. Да, Не могат. да, на сух На тиган. хартия, като сложиш малко и може на хартия да го завиш, За да да... сложиш хартията, Да, като загори хартията и готово мека. да, Една да.
Супер. Това е чумара. Това миджит ли беше голямо? А, малкото по Малкият меч. и малкото миджит. Красота. Супер, благодаря ти много. Искам захарен памбук. За да се снимат. Калянче? Как да го изключа, че аз снимам през цялото време? Чакай, снимайте сам как е де. Ай. Да, не. Как се ти мамо отсъди? Или май вече някакви. Вечери, някакви... И какво? Спомням си миналата година, поминалата година, че си беше взел някакъв мармалад за палачинките. Тук обаче Baby doll, the man you've been dreaming of. The dream of this lady you said you wanted it on a ton of call. But instead I'm damn man, but I'm man, you know that boy. But now she has through the clicks, dancing steady, walking through the door. Well, they call it a king, they call it a sinner, we call it a whore. I got prepared to have out to walk a mile in your shoes. But ain't really might know what it's like to have you.